Ние основно сме производител на машина за слънчоглед, хедери за прибиране на слънчоглед, където работиме както по собствени вътрешни поръчки, така и по поръчка на търговци. Примерно италианска фирма, която е производител на селскостопански машини, но няма опит в машините за слънчоглед, ни възлага, ние произвеждаме, те лепят етикетите и ги продават като техни. От 2 години това го практикуваме с най-известна именита немска фирма. За лавандула, да, и ние се включихме в тази лудост. Създадохме машина за косене на лавандула. Не виждаме голям смисъл да занимаваме с това. Защото предлагането е голямо. Машините са с много хидравлика, с много компоненти, които трябва да се купят. Като, например... Да. А продажата цена е лимитирана от конкуренция. Има много гаражни производства такива. И за нас няма голям икономически смисъл, но го правиме, защото чрез тази машина ние навлязохме в хидравликата и технологията. И електрониката, извинете. Вече сме готови да ги влагаме в други наши производства. Намерихме си партньори, инженерингови, конструкторски фирми, на които възлагаме проблеми, свързани с хидравлика и електроника. Вече така ни се напасна работа с тях, всичко действа от раз. От начало се получаваха недоразумение между нас. И така, повече използваме машините за косене на лавандула като една база за развитие на нашите технологии. Затова и не произвеждаме много машини. Примерно 10 или 15 или 20, стигали сме до 25 машини годишно, но повече не. Но ние от всички си конкуренти имаме най-комплексна технология. Най-голям процент части в един хедер слънчоглед ние произвеждаме сами от всички известни производители на хедер. Независимо от коя страна са. И другото, на което разчитаме, ние да произвеждаме машини за известни брандове, където маржа ни се намалява значително, но ни дава едно натоварване на мощностите, а и самочувствие. Виждал съм добрички фермер, който си е купил машина, за която смята, че е немска. И аз му казвам, ти 100 пъти си минал покрай цеха, с който се направи на тая машина. Ние се намираме в момента в много сложен, много тежък пазар. Нашия пазар е много конкурентно способен, много конкурентен, с голямо насищане на предлагането. Бориме се за пазари. Много е трудно с пазарите. Фабриката преди продаваше само в България. След това започваме да продаваме в Румъния, малко Гърция, Украина, Казахстан. Това са ни пазари. В момента изнасяме за Германия, като доставчици на много именити фирми, не мога да споделя имената, и които слагат техния етикет и продават нашите машини като свои. Де-факто имаше голямо технологично изоставане в завода. Много голямо изоставане в областта на метровещите машини. Насякъде беше изоставане. Като изключим една модернизация важна, която беше направена 2005 година, бяха закупени лазери и апкант модерни, пак по някакъв проект, но с много малка субсидия. И нищо повече, нищо. И ние се сблъскаме с един въпрос, че трябва да се инвестират милиони евро собствени, с които ние разполагаме. И така, и банките малко ни помогнаха и мина добре. Купили сме си по проект нов лазер, втори, защото не стигаше капацитета на предишния. Купили сме много металообработващи машини. Стъгове, фрези, обработващи центрове. Чито много сложни и скъпи машини. На сендово ниво отидохме в производството. Реално при нас се получи така, че ние след като приключихме проектите, след като не можехме повече да участваме, ние не бяхме си изпълнили програмата за модернизация. И след това продължихме да инвестираме с цялата си печалба в тази насока. И продължаваме. Почти всичко миналата година имаме 2 покупки за 500 000 евро. 2 машини, които са извън проекти. И сега вече имаме и някои покупки втора употреба. Машини, нали, употребявали на малко часове, на 1000, 2000, 3000 часа, не повече. Те са, става дума за собствени средства. Вече
гледаме да ги харчиме по-економично. В продължение на годините бизнесът все по-силно се интересува от възможностите да се подпомогна дейността с европейски средства. Пример за това мога да дам, че от 2014 насам има сключени 25 договора за над 25 милиона лева, като в момента се изпълняват 11 от тях за над 15 милиона лева. Основните средства, за които основните дейности, за които фирмите търсят средства, са ресурсна ефективност, по-добро използване на ресурсите, на материалите във фирмите, добиване на ново оборудване, иновативни методи за производство, както и насърчаване на заетостта чрез обучения. Както знаете, персонала, човешкия фактор е много трудно се намира в момента и фирмите търсят всякакви начини да обучат своя персонал и да го назначат на работа. Непрекъснато при нас някой нещо прави и нещо върви в разработка. Аз това съм го въвел във фирмата. Едно нещо, преди да е приключило, започва следващия проект. Създаваме изключително цели машини. Доставяме компоненти само за някои доставчици, които са големи и важни и ни осигуряват така едно балансиране, да кажем, на мощностите. Всичко останало са крайни машини. Довършваме първия си царевичен адаптер или хедер за прибиране на царевица, който от край до край е изработен и разработен от нас. Преди сме работили с прибиращи секции на Валтершайт. Това производство беше изкупено от наш конкурент и загубихме достъп до този пазар да се снабдяваме. И в момента ние създаваме първите български адаптери с изцяло български секции, с българско задвижване. Какво ще бъде той по-конкурентен? Ами първо затваряме производство при нас. Второ ставаме, ние загубихме доставчик. Казах, че фирмата доставчик на прибиращи секции беше изкупена от фирма за хедери, от наш конкурент, много голям конкурент. И те изкупиха този доставчик и затвориха пазара на останалите към него. Достъпа на останалите към него. И сега ние създаваме собствено производство, собствена машина. Това повишава принадената стойност. Ако купиме секции, което и правихме последните две години от други производители, ние реализираме по-малък марш. В момента се стремим да увеличим марша. И второ, нали, че е добре нещо да можеш да го направиш сам. С какъв екип разполагате? Не е достатъчен. Притока на инженери, на машини, инженери е ограничен. Много ограничен. Всички млади инженери, които са постъпили във фирмата и за които ние много се радваме, че сме успели да ги привлечем, на практика изпълняват задачи, които са примерно операторски. Защо? Ами, защото подготовката им от вузовете е много, много на ниско ниво. Тоест практическата подготовка? Не практическата, теоретичната. Има изоставане? Огромна дупка в образованието. Няма понятие от статика, от кинематика, от теория на машини и механизми. Нещо, основни неща. Просто или въобще отсъстват от програмите, или се претупват в преподаването. Ами, в който има хляб, го учиме. Обаче, като му се даде един учебник, и това също спирано, което е тук срещу вас, и той като не последен да го вземе, и се ужасява, и не обича да чете, преже си работи като оператор. Трагедията е голяма в притока на инженерни кадри. Примерно това означава, че ние след 10 години ще трябва да затворим. Аз даже тук им казах, че аз до 2 години, ако не вкарам поне двама души конструктори, технолози, млади, аз трябва да създавам технически център в друг град. Та фирмите го правят, фирмите, провинциалните фирми, имам технически център в Бургас, в Хети, технически център в София и така нататък. Изнася си техническите центрове на едно място, производството ми остава на другото място. Да. Но няма кадри. Няма. Или ние не успеем, не умеем да ги привлечем, да ги мотивираме. Или просто няма. Нали, ние гледаме и себе си. Нали, така и не знаем и ние дали работим правилно и добре с тях. И в момента работя на AppCAN, програмирам и огъвам операторство на машината. През лятото съм сервизен техник в завода,
Ами като цяло всичко го уча тук. В смисъл, не съм задочно, редовно съм, но през повечето време прекарвам на работното си място и тук уча. По собствено желание съм тук, да, от година и 8 месеца. Свикнал съм да имам диференцирано отношение към хората, към колегите. И по отношение на заплащане, и по отношение на уважение, и така нататък. Според заслугите? Да, според старанието, според усърдието. И нямам общ подход. И никога не поставям хората под един знамената. Като цяло? Много ми е субективно отношението към различните хора. И така. Като цяло екипът ли от инженери, конструктори? Достатъчен ли бе? Аз стремя да се ангажирам с такива дейности, с такова развитие, че да можем да се вместим в нашите възможности. Много перспективни производства, напело сме ги зачертали, за които има пазар, които би ми харесало да ги произвеждаме, но които знам, че нямаме сили. Няма кой. Включително става дума и за неща, които са вършени в този град преди 20-30 години, и които няма как да ги възстановим. Няма как. Ние всички сме работници. Виждате, че аз съм с работна дреха, ме заварват. Няма човек, който да не е работник. Работата му е различна просто. И по принцип, за много малко хора, можем да кажем, че са обикновени работници. От 90 до 10. Всички други с някакви специализирани знания и умения, които ги отличават, които са характерни за този човек или за тая група, за тая група работници. Успяваме да се справяме за сега с възловите специалности, включително и по управление на сложни процеси, на сложни машини, на машините, които закупихме по проекти. Нямаме машина по проект, която да е излязла на пазара преди 2011 година. Говорим съвсем неща, които са актуални. Темпото е голямо, с което работят. Дори вече се сблъскваме с първата физическа амортизация на машина, която сме закупили през 2012-та. В момента пак е повредена. И ние викаме новия лазер, но той вече не е нов. Как виждате бъдещето развитие на предприятието? Аз не го крия. Винаги съм казвал и на работниците, и на журналисти, които са ми задавали този въпрос. Фабрики от този размер нямат бъдеще в този сектор. Малко няма... или голяма е? Мога ли да ви кажа някои фирми, които си закриви селскостопанското производство? Това са Ford, Fiat, Renault, Volvo, малки ли се стават? Просто конгломератите, които останаха, са гигантски. Те са гигантски. Прочути фирми, образец за качество и за харесване от фермерите като Фент, загубиха своята самостоятелност. Но успяха да намерят нови собственици. Да влязе голямо семейство. Около 3-4 компании ще останат. В нашия бранш. Аз не виждам възможност ние да открием и да си измениме по-прещото корен. Няма и смисъл. Ако някой иска да пее нещо с НДО, трябва да пее нова компания, нов завод за това нещо. Металагро е един завод, който вече е постигнал много високо ниво в хедерите. И хедерите за слънчоглед за нас вече не са предизвикателство. Но и малко така да се каже, не звучи може би добре, не звучи скромно, те за нас не са предизвикателство. Ние в момента отивам да си увеличим присъство в хедерите за Царевица и после ще го мислиме. Но истината, че фабриката трябва да влезе в голямо семейство. Коя година е създаден завод? Около 1950-та. Но реално корените на селскостопанското машиностроене в Добрич са много по-назад във времето. Много по-назад. Наскоро в Велинград видях една отливка Добричка Лиар на братия Замбидис от 1890 година. Прекрасна изработка. Стари, занечиски и промишлени традиции имало в града.
ме изумяват. И не знам какво е нашето ниво в сравнение с тяхното. Иначе повече технологии и по-малко лично майсторство вече остава. Тогава имало забележителни такива, забележително умели майстори.